Намираме се край Поморие пред паметник на културата Антична куполна гробница. Тя е открита още в края на 19 век от братята Шкорпил. Проучена е през 1959 година от професор Иван Венедиков и от края на 70-те години е отворена за посетители, като тази врата е сложена през 90-те години, когато тя става паметник към местния исторически музей. По исторически извори знаем, че племената, които са обитавали този район, се казват скирмияни, нипсеи, но за тях не се знае практически нищо. Но това, което е интересно, че в самото начало на новата ера, някъде не по-късно от 19-та година, градът става център на стратегия в Одриското царство. Странно е как един град, основан като гръцка колония, решава да се откъсне от гръцкото лоно, от елинистическото лоно и да премине към траките, да стане техен важен град. Кой обаче е точно отговорника да се построи това съоръжение, не е ясно. Знаем само, че е построено, когато града вече става римски град. Строителната техника, както виждате, с камъни и с тънки ивици от тухли, датира след 150-180 година. Тоест, това е най-ранната дата, когато може да се датира тази гробница, този храм. Предназначението на това съоръжение е много проблематично. Първоначално се е смятало заради могилния насип, че е била гробница. Но в последните години преобладава мнението, че е по-скоро подземен храм. Или дори да е било като гробница, то тя е станала такава след един дълъг период на използване. На вратата можете да видите на праговия камък улей, по който се личи многократното отваряне и затваряне на врата, което още по-интересното при него е, че е предвидено да се затваря отвътре. Не е било възможно да се затвори отвън, което означава, че е била отворена много време преди да се покрие входа с насип. Камерата е 11 метра, докато останалите гробнични съоръжения на Балканския полуостров не достигат повече от 5-6 метра в диаметър. Стълбите, които са вътре в колоната, следват една традиция още от мавзолея на император Август, който се намира в Рим. Той е бил обаче постройка вътре в самия Рим. Вътре в мавзолея на император Август има централна колона, която отвежда до върха, където има бронзова скулптура. И по нея се извършвала поддръжката на тази бронзова скулптура. Следващия, който прави колона с стълба, е император Траян, Траяновата колона, която всъщност е монумент за боевете му с даките. И тук виждаме такава стълба.